Колега началник Пачков, мога ли да си хапна от вашия? Може, хапнете, колежке, хапнете. Ей, не се наядаха, бе, не се наядаха. Уважаеми зрители... Началник Пачков, ми не е честно. За едни може, пък за други няма. Абе, аз да не знам, да не съм врачката, да знам кой какво иска. Иванова, едни искат сладолед, други... Хайде, бягай, след малко ще се видим в... Ще дам ескимо. Уважаеми зрители, като заговориха за врачки, вижте отново телевизионния отличник. За мен това е едно изключително интелигентно, симпатично, високо и русо момче, колегата Пънчев. И хвани богат. Негов гост е известната екстрасенка, сенска Психалия. Известна, не мога да разбера колко да е известна, но да видим. Аз съм Ники Пънчев, а това е култовата игра Хвани богат, която ще започне след малко. Ако някой познае какво имам в десния джоб на сакото, ще му признае, че е ястовидец. Заговорих за ястовидци, защото днес при мен благотворително ще играе ястовидката Психалия от град Курило. Всички пари, които тя ще спечели, ще отидат за деца с свръхестествени заложби от дома за деца, лишени от следобедна закуска. В град Курило. Говори се, че някои от тях могат да изпият 10 бири без да пикаят. Шегувам се естествено, затова тази игра е велика. Заповядай, Психалия. Как са днес извънземните, които ти говорят? Как е Нелсън? Как е Пипи дългото чорапче? Благодаря, Ники, малко сладко момченце. Благодаря, добре са, много са добре. Днес аз имах послание за теб. Извънземните ми казаха, че трябва да припишеш на мое име мезонета си в Лозенец, иначе ще се случи нещо много лошо с твоята баба. Аз принципно нямам мезонет в Лозенец. Нямам и баба. Но щом са ти казали... Ти да не искаш да оспорваш това, което ми е казал Нелсън, малко сладко момченце. Не, в никакъв случай. Логиката ти е блестяща. А какво казват твоите извънземни повелители за играта ти в Хвани богат? Ще спечелиш ли? Да, ще спечеля максималната сума. Това е окончателен отговор ли? Да. Перфектно. А какъв ще бъде въпросът за голямата сума? Не бързай. Какъвто наредят отгоре, всичко зависи отгоре, малко сладко момченце. Това не е ли работа на компютъра? Компютъра се подчинява на заповедите, които получавам отгоре. Моите повелители отгоре казват. Искаш ли да позная сега как се казва твоя компютър? Искаш ли? Ами той си няма име? Или по-точно името му е Правец? Трансценденталното име на твоя компютър е... Пешо. Много добре. Идеално попадение, страхотна логика, затова тази игра е велика. А сега да видим правилата. Сега. За мен не правила няма, малко сладко момченце. Аз се подчинявам само на сигналите отгоре. Добре. Да чуем сигналите отгоре. Да чуем. Накъде слушаме? Ляво, дясно. Готова съм, че ще спечеля. Ако не спечеля, ти ще претърпиш тежка операция от хемороиди. Много добре. Блестяща лойка. Значи, извинявай. Значи играем благотворително с ясновидката Психалия от Курило за децата надарени с хемороиди. Извинете, с паранормални способности. Мога ли да знам вече първия въпрос, Психалия? Не, изчакай. Подават ми сигнал. Поемаш ли го? Да, можеш да започваш сега. Как една блондинка изписва числото 365? Да им сега кой на кого? А. 365. Б. 365. С. 370 минус 4. И Д като корен квадратен от 137 645 и 4. Много троен въпрос. Явно извънземните са ти сърдити. Сърдити са ми, тартанци са ми сърдити. Малко сладко момченце, Ники. Та пак всичко се гледа. Нелсън гледа. Аз работя за истината, работя за световния ред. Чакай, че ми светкат ми отгоре. Да.
Мерси, мерси. Значи, моите повелители отгоре ми казаха да освободя духа си, да бъда себе си. Това, уважаеми дами и господа, ще разберем след рекламите. Реклами сега.